Всъщност Съединените щати са основната причина за този конфликт. Американците не могат да направят така, че да спрат да въоръжават и Европа и Украйна, поради причината, че това е един от основните политически играчи в Съединените американски щати. Това е военно-промишления комплекс. Начинът, по който ще се решава този конфликт, той ще бъде стъпка по стъпка. Тръмп е част от престъпния свят, който предприе това действие срещу Русия. Тези, които ще идват на територията на Русия от така наречените вражески държави, те ще идват при други условия на руския пазар. Така казващия не воюваш Запад се сгромолясва много бързо надолу. Бастокол е много сериозен проект за добив на петрол и на газ. Това е изобщо вдъхване на нов живот в този север, в арктическия север. Те имат възможност в този шелф, който е изключително богат, след това да започнат добивна промишленост там. Тръмп иска ловко да се измъкне от загубата в този конфликт. Единственият гарант, според мен, за съществуването на Украйна или за бъдещето на Украйна, това е Русия.